Към един друг музей. Това е Националният музей на българското изобразително изкуство, който до 16 февруари ще покаже първата голяма изложба с произведения на Боян Райнов у нас. Картините са притежание на частния колекционер Борис Бекяров и са купувани във Франция през периода 2007-2014 година. Творчеството на Боян Райнов се завръща в България след много дълго време. Направо е странно, че артист от такъв мащаб практически беше почти напълно неизвестен на широката публика в България. За съжаление, това е един от резултатите от присъствието на комунистическия режим в България. Трябва ясно да го кажем. Боян Райнов не е единствения, но той е един от големите хора на духа, които бяха отделени от собственото им общество и чието творчество остана недостъпно в продължение на десетилетия за собствения им народ. Неговата първа изложба във Франция е открита от Жан Кокто. Боян Райнов е човек, който има монументални скулптури на публични места в Франция. Има площад на негово име. Боян Райнов е част от артистичния и интелектуален елит на Франция от втората половина на 20 век. Това е човек, който е много близък с някои от най-големите френски поети. Споменах Жан Кокто, но към тях трябва да добавим и Рене Шар, действително един от най-големите френски поети от втората половина на 20 век. Така че, действително, Боян Райнов е човек с изключителна кариера в един от центровете на модерното изкуство, а именно Франция. Това, което е уникалното на тази изложба е това, че освен, че има отделни произведения на Боян Райнов, тя представлява една цялостна колекция, една сбирка. Мога да кажа категорично, че с тази сбирка колекционер е успял. Тя е репрезентативна и съдържа наистина ключови етапи от творчеството на Боян Райнов. Лесно ли се съгласява един частен колекционер да покаже това, което притежава? Добре е, че Борис Бекяров се съгласи да покажем колекцията му тук. Боян Райнов има наистина странна от наша гледна точка съдба, защото той работи изцяло целият съзнателен живот във Франция. Затова за нито един български музей доскоро не притежаваше негови неща, не беше известен на изкуствоведи, не беше известен на публика и това е нормално, защото творбите му просто намираха там. Ето, например, Националната галерия в София получи едно дарение от дъщерята на Боян Райнов, госпожа Диана Райнова. Това са графиките, които виждате в тази експозиция. Ако тя не беше направила това дарение, в нашата експозиция нямаше да има нито една работа на Боян Райнов. Изложбата е съпътствана от един специален каталог, който сте направили. Той е също първото издание за Боян Райнов, което се прави в България. Включва представянето на колекцията, заедно с една, която е също първата, монографична студия за него, с автор една млада изкуствоведка, Десислава Цанкова. Включва текстове на Светлин Русев, професор Чавдар Попов и ред други анотации към произведението, но това е наистина ценно, защото наистина е първото. От тук насетне, след него ще почне изграждането.